Смачинсте, добре дошли в... не е никакъв развъдник за лисици днес. Днес ще правим нещо съвсем различно. То пак ще е развъдник за лисици, защото ще фащаме лисици с нашата красота. Ама женската, женския еквивалент на нашата красота. Именно, чудесно. Ще бъдем в Тиндър. И ще ебаваме с хората. Няма да сме в Тиндър, защото са ни баннали двамата. Да, всъщност да, ще бъдем в нещо друго, защото се оказа, че и двамата са ни баннали от Тиндър. Защо? Не знам. Йони? И аз не знам. Айде кажи де. Тупото в Тиндър е, че като срещнете някое момиче, то после може да се оплаче на платформата от вас. Мисъл, пише там репорт, той ме изнасили и те ви банват. Е, добре, че те банват, а не те съдят. Да, добре. В моят случай така беше. Поне това е така, да. Преди да започнем с всичко, имаме да обявим нещо много специално точно сега. Преди дълги години измислихме една игра с карти. Не бяха много. 7. Не бяха дълги. И лека по лека добавяхме нови правила към нея, докато наскоро не решихме да я облечем в тематиката на Дивата гора и да я издадем като първата ни авторска игра с карти Дивзов. Дивзов ще ви пренесе в суровата пустош на българската дива природа, където хищниците се съюзяват и бият помежду си. Играта е подходяща за двама, а целта ѝ е да групирате възможно най-много печеливши комбинации от зверове и да съберете повече точки от противника. Дивзов е идеален коледен подарък, който можете да поръчате още сега от първия линк в описанието или от горния десен ъгъл на екраните пред вас. А всички поръчки, направени днес и утре, 6 и 7 декември, ще пристигнат с автограф на кутията лично от мен и Йоан. Повече информация за Дивзов можете да откриете на сайта. Играта е супер готина, супер луксозно издание, сами си направихме абсолютно всичко, така че заповядайте. Но хубавите новини не свършват до тук! През целия декември тече коледната ни кампания в Кондансо, откъдето можете да си поръчате мърч, а на чекаут ще ви очаква 10% отстъпка на всичко. Всички дрехи, всички книги, всичко на чекаут с минус 10%. А пък през целия месец тиктокология ще бъде дори още по-намалена. Ще можете да се здобиете с нея с 10 лева отстъпка. Така че не губете време, цъкнете на първия линк от описанието и поръчите своите коледни подаръци от Кондансо. Всички поръчки, направени до 20 декември, задължително ще пристигнат преди Коледа. Можете да се абонирате за канала на Йони от заглавието долу и да пишете в коментарите Аре... щях да кажа Аре Тиндър, но ние ще сме в друго приложение. Аре друго приложение! Аре друго приложение и Аре Йони и жена. Аре Йони жена, добре. Аре Йоана. Аре Йоана. Показвам някакви неща, деца от коледната кампания, намалени. И те книги не са на 4 години вече. Не, тая е на една. Още не си успял да ги продадеш. Е, ние зареждаме. Тая е на една и половина. А тази е на 6 месеца. Тиктокология за пръв път е намалена с 10 лева, така че то вие чухте преди малко, но можете да се възползвате да си вземете за Коледа 50 лева вместо 60. И нека да започваме. Искаш ли ти си штракнеш, защото не си штракал отдавна? Вчера точно штракнах. Реагирах сам. Значи първо, нека ви представим приложението. След като от Tinder се оказа, че са ни баннали, аз тръгнах да търся друго приложение за запознанства в App Store и попаднах на това. Анонимни запознанства, нещо си. Имаше и още нещо там. Ладу нещо си. Ладу, не, Ладанга. Ладанга е много сексуално, това нали? Това много екзотично. Супер. Запознанства за удоволствия, снимка на половин жена, снимка на другата половина от жената, запознай се с хора наблизо, въпреки тук виждам само жени. Откри подходящ партньор, разбери за предпочитания, уговори си среща. О, тук има чат, имаш красиви очи. Благодаря! Искаш ли да излезем? Може, какво предлагаш? Та, па, много лесно. Такива жени в такива приложения не смятам, че са толкова лесни. Да кажем, да. Преди да влезнем, за пръв път влизаме в това нещо. Даже не знам дали има хора там, защото не е някакво много популярно. Преди това трябва да се направим на жени. Защото аз това, което съм забелязал по време на предишните ми видеа, е, че когато се правиш на мъж в Тиндър или нещо такова, в смисъл, когато си мъж в Тиндър, и никой не ти обръща внимание. Смисъл, мъже да пишат на жени се спукват. Обаче да. Жена да пише на мъж или да отговори на мъж много по-рядко се случва. А ние искаме да правим контент. Затова влизаме в инстаграма на Йони, за да търсим негови снимки, които да направим с фейсап женски. А не може ли просто е сега да ме снимаш и да сложим някакъв женски филтър, защото ще изглежда по-естествено да съм... Не знам тази брада дали ще се хареса на Тиндър. Ей, това си имам брада навсякъде. Добре, я да пробвам да те снимам. Няма нужда да се правиш на жена.
И все пак, е тази снимка, дали може да я ползваме? Е как, аз тук съм с мускули. Е тази снимка може да стане. Еми айде, ама трябва да я кропнем малко. Да бе, да не се вижда, че нямаш цици. Въпреки, че много жени нямат, не ми се обижда, и много жени нямат цици. Е тук си си... Фу. Еми горе-долу близо до лесбийка. Някаква много мъжествена лесбийка. Твое мнение. А, не, не, аз го казвам като хубаво, ама защото някакси с косата, абе ако нямаше брада, можеше да минеш за някаква дет много мрази мъжете. Е, там мисля, че мога да стане. Мога е тук, виж, това е една от първите ми снимки, снимал съм се с кученце. Ще стане жена. Ще стане ли? Мхм. Дай да го пробваме, защото ще каже, обичам зоофилите. Не бе, обичам дълги стайл. Ето го фейсапа. Сега, започваме. Да фейсапваме. Май, къв съм, рошав, ужас. Не бе, то само така си... Така да. Ли? Не, рошав си. Мисля ме, тази съм натурално красив. Значи, джендър. Прави мете на фимейл. Нема да ми кажеш джендър. Нема да ми казваш джендър. Мале, не бих правил секс с тебе тук. Ти от ли си, това е много секси. Ма това е жена. Я да пробваме на нормален фимейл. Ама още ти стърчи. Не, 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 то е другия фимейл, дай. Ама другия, виж, че тук има нещо, дето се вижда, че не е окей. А я да те направим на мъж, да видим как ще изглеждаш като мъж. Е, същия съм си. Не, не. Е, кое не, не. Носът ти е някакъв по-дълъг като мъж и... Абе, сега си по-добре. Аз е, мисля, че да. Това трябва. Айде, е, това да. Това, нали? Да. Добре. И не си личи какво няма тук, следващото. Е, това може би ще стане. То това вече е много фейсапнато. Много фейсапнато, да. Благодаря на Денислав Димчев, който се грижеше за обработката на мой снимки. Ооо! Това няма нищо общо с миналото. Между другото, тук приличам на една приятелка. Иначе това е по-хубаво като жена. Ма нямам ли тук някакви много мъжки рамене такова? Смисъл? Имаше, така не ти се вижда толкова. Да. Пишете в коментарите дали съм хубава жена. Не съм. Как така не? Не съм. Я пак си помисли. Моля ви, това е жената на годината. Особено тук. Ми ти си си същия. Добре, да видим жена 2. Ало, е, тук съм по-става. Пиче. Тук вече съм. Добре, сейваме тая. Изглеждаш като треньорка по езда. Или такава, дето върти кебабчетата и си няма мъж. Е, така май. И остана само последната с кученцето. Тук няма лице. Интересното е, че котенце ни казва, че тук няма лице на снимката с кученце. Така, влизаме в приложението Ладанга, където ние преди малко си верифицирахме телефонния номер. Сега, дата на раждане. Ми служило 6 май 2000-та. Добре, няма да е 48. 6 май 2000-та, това те прави на 22 години. Еми да, мисля, че горе-долу си пасва. 6 май... Е моята родена дата. Знам. Твоето име... Йоана Петрова. Може да използваш измислено. Да? Да. Ние така ще направим, не може това да се казва Йоан Петър. Да, Йоана Петрова, пример. С едно или с двената да те пиша? С две. Е, ние сега правим де-факто фейк профил на Йоана от къщата на инфлуенсерите. Защото някаква руса жена, Йоана Петрова, може би с двената е по-аристократично. Да. Кого търсиш? Не е ли по-скоро какво търсиш? Защото кого е нещо много конкретно? Айде, мъж. Или двойка. Ние могахме да се снимем двамата и да сме двойка, която търси двойка. Айде за втори епизод. Не мисля, че има такъв голям интерес към двойки. Добре, търсиш мъж. Какво търсиш? Секс за една вечер, дискретна връзка, виртуален секс, групов секс. BDSM, какво е? Не знам. Това с унижение ли? Мисля, че е да, някакво такова. Е, ние пък как може да не знаем как се казва? Забавление, еротичен чат, приятелство. Е, приятелство задължително. Приятелство. То може няколко неща. Приятелство, секс за една вечер, забавление. И... групов секс. Еба си, добре. Аз мога съм извъртеничка някоя. Аз съм сигурен, че си. Да, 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 така е. Я добави снимки, я да видим сега какво става. Ама първо трябва да преминеш верификация. Повтори жеста от снимката, направи селфи с този жест, ние се го снимим с профилната ти снимка. Еми лоша работа. Ами много готино. Е, нямаме ли перука? Я прой се пак да го направиш. Може да са някакви много тъпи. Ме изглежда по-женство. Ема чакай, бе. Добре. Прилича ли? Убеди се те своята пост. То май си преглежда от истински хора това. Да, ама може са ни фенове и да знаят какво правиме. Телосложение, какво беше стройно? Да. Добре, ръст. Служи 1,70, защото съм с дълги крака. Нали съм стройна? Размер на гърдите. Почти нямам. Не,
приемливо една такава арабска дама да бъде насилвана по този начин? Ако не е арабска дама, то кое е приемливо да бъде насилвана? Значи гърди не видях. Почти няма. Отношения. Свободна, връзката ми е сложна, заета. Е, ако си заета, за какво да си правиш? Не, връзката ми е сложна. Сексуална ориентация. Хетеро, би, лесбийка, пансекс... Разбира се. Не. Асексуална, би. Демисексуална, под въпрос. Що не под въпрос? Не, би. Цел. Харесвам в секса. Класически секс, анален секс, групов секс, лесбийски. Е, лесбийски трябва да харесва, щом си би. Еми, служи всичко, да. Секс, играчки, пенис, колан. Служи всичко без класически секс. Анилигнус. Добре, значи само... Секс, играчки, правя. А, чакай, какво е това правя? Анилигнус и правя анилигнус. Златен душ. Ооо, голден шауър, да. Златен душ върху мен. Анален фистинг. Знаеш ли какво е фистинг? Какво е това, бе, брат? Фист е юмрук. Ама... Си забреш юмрука в гъза на някой. Даже просто искам... не знаеш, че така се казва. Искам даже дабл анален фистинг. Вагинален фистинг. Анална стимулация. Да, френска с презерватив. Глупости, за какво? Връзване с въже. Имам фетиш. Трамплин, строга господарка, рубиня. Не. Или строга господарка, или рубиня. Ти харесаш и двете. Садомазо игри задължително. Е, смяна на ролите. Професионален стриптиз. Пляскане. Значи това, което харесваш в секса, е един огромен списък. Ролята ти в секса. Активна, пасивна, винаги активна, ви... Универсал. Какво отпадне, бе? Възбуждат те. Желязо. Мургава кожа. Не. Миризма? Да. Дънки? Не. Желязо? Желязо. Верно пише желязо тук. Да. Кросдресинг ме възбужда. Дано да ми пише Тихомир. Косми, латекс. Е, латекс е яко. Да, да те мажат с едно мече. Не е такъв латекс. Дрехи, униформи, обувки, пирсинг, екзотични националности. Да. От Уаганда. Да. Искам да правя секс, предпочитам да не отговарям няколко пъти на... Няколко пъти. Или може предпочитам да не отговарям да изглежда по-скромно такова. Иначе знам, че е няколко пъти. Да, иначе е няколко пъти. Ама чай сега това, пак ли за женското аз или за мене се става път? За женското аз. Затова отговаряме, предпочитам да не отговарям, иначе няколко пъти на ден. Да. Интереси. Приключения, спорт, плажуване, приключения. Едното приключение е да гледаш телевизия, другото приключение е да четеш книги. Бира, спане, кардио, сладолет, бари, бейси, диси, фейсбук, месо. Адидас искам. А месо, какво ще има това мартини с месо? Не знам. Добре, ACDC. И спане, разбира се. И спане. И спорта с палитрата. Бирата е много интересна, която също е мартини. Ми това е. А има да търсиш интереси. Дядо Коледа. Няма такъв интерес. Е, не искам в това приложение да съм. Ма то вече има такива деца ни харесали. Да, бе. Ми много готино. Ауди РС. Ми ти караш Ауди. М-кар. М-кар. А не може ли някакви хора също да ни харесат? Ицака! О, на 25, давай го. Я вим. Кристиян на 118. Е, добре, гледаш за 118 да. Годишна възраст. Пък и ние сме малко отчаяни. О, имаме чат, мая. Нали ти казвам, те са ни писали 10 човека, само докато си попълваме дали сме курви или не. И те вече са ни писали. Някой ни пише здравей. Ехо. Не, бе. А ви има още 20, ако не, то някой друг ще ни върже. Напиши Букук. Следващия. Накс, настроението как е? Като хуят изпаднало. О. Защото настроението. Браво. Идеално. Така, ви следващия. Ело, Християн на 118. Здравей, как си? На 22. А ти? Хей, здравей, йо. Какво обичаш секса? Ами нали съм написала, бе? Малумник. Е, така му отговори. Размяна на роля. Ами ти? Здравей, Ивана, как си? Може да се запознаем? Не. Лошо впечатление, бъркам и името. Казвам се Тихомир. Чудесно. Еми, не, напиши му, ти ли взе чипс? Да не би да имаш палав език. Защо? Еми, защото виж какво ни се плези. Любо ни пише. Какво правиш? А, Любо Жечев. Шегувам се, не е Любо Жечев. В смисъл на снимката прилича и се казва Любо и от студентски град и е ютубър, ама не.
Какво правиш, Петрова? Сиви очи, леле, колко ли секси коте си? И как ли хубаво може да се изчукаме? Какво ще правиш секси? Да пием по вино? Колко малки цици секси. Отчаянието си проличава още в самото начало. Си. Напиши му нещо за циците, че са те оперирали от рак наскоро. И за това. Ама те гледай колко ни пише. Ма, да, бе. И това са някакви, дето ние не сме ги лайкнали пак. Я влез пак, тук сигурно има още такива деца ни... харесали. Е-е. Е, на то как блистите. Чакай, тук има 50 мъже. Погледни. Ама тия са ни лайкнали или това са просто всички мъже в приложението? Не бе, това са, а не търсене. Не, то е много крипи. Не, то е много... Ама ти ги лайкваш ли? Да. Ама това беше в инвалидна количка! Ма какво ти става? Нищо какво. Когато става въпрос за мъже, трябва да побираш малко. Не знаеш, че си такъв. А то приложението е некво малко бъгнато. То малко бъгало. Да. Аз му писах, оперираха ме от рак, шегата ти не беше уместна. Той пише, ела ми на гости, коте, ще ти направя един хубав масаж. Написах му, искам силикон. Ама той ще изпадне. Емил. Здравей, Йоана, миличка, тук ли си? Тук съм, но не съм миличка. От 10 минути вече. Сърби ме по... Пише се като... пише се като неандерталец. Отеца ми отеца... пише... Отеца? Отеца ми пише, здравей. Как си? Отче. Ще ме качиш. Или на кръста. Ще ме разпъдеш ли на кръста? Чакай, тук ще пробваме някакъв друг похват. Просто здравей. Да видим какво ще стане. Георги, здравей. Здравей, Адаш. По батко си падаш ли си? Sugar Daddy си търся. Сянка. Си ти. Ма той се казва така. Знам. Ама защо не ми излиза това и деца съм писал, бе? Какво те води насам? Къде насам, Емиле? Къде насам? Ама аз на това не моли написах, че ме сърби. Не знам. Може и да си му написала. Не, написал. Че му пратя го така. Ма това да не се плаща като в TikTok. Не, но, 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 Ере, бе, 2 лева за... А как ще пращаш ягодка на то? Прати му яхта. Тя сигурно е по-скъпа. Ще ми пратиш ли ягода? А на това не ли нас от БТР? Млада вече. Звезди от Ахат. Здравей, как си? Какво правиш? Кос. Пича си се казва Кос. Тръгнал Кос. С дълъг нос. През гората. Гол и Гос. И Боз. Ето, обърнахме му внимание. Следващия. Пак Любо. А то Любо ли ни спами така като луд? Да бе, да. Много ще ми е приятно да пробваме с теб секси, да ти го покажа. Или да видим как ще ти хареса. Секси. Ще има шамарки по сладкото дупе. Не намирам дупето ти за сладко. Не прокопса никога. Дано сега спре. Астут е само за приятели. Ми то нищо не му се вижда на тоа. Само знаеме, че на 40 години е в приложение за запознанства. Хей, чиче. А Слави Трифонов и Куко Бенд качили Борис Алтарийски и Диона Мами. Ще чуваме после. О, Стела е качила видео, че се е събрала с Сандев. Ние тук ще сме като такава безникарска... Любо продължава да си пише сам. Да, бе, да. Искаш да си правим компания? Е, това много учтиво. Не. Оде или оде, така. Да видиме се пак, Любо, какво такова. Май не ти харесват предложенията ми, коте. Да го докладваме или да го блокираме? Защото човека има нужда от помощ. Наистина, той си пише сам, с стената едва ли не, и се възбужда от това и съм сигурен, че ще свърши. За втори път. Добре, докладвам го. Просто не ми харесва. Той е груп и ме обижда, използва фалшиви снимки и изпращам и спам. Твоят коментар. Любо е гъс. Няма да се види, ама Любо от Хасково. Ето, търси жена за еротичен чат. Той наистина това се търси, но на снимката си е легнал на някакво антикварско легло. Антикварно легло от преди много години и е направил е така. Как? Не ти си имвам. Споко. Не, че ще ти излезе. Ама да! Профилът е блокиран. Ако смяташ, че стана грешка, свържи се с нас. Ми те ни блокираха. Обратна връзка. Защо ме блокирате? Говеда. Да, в това изречение. На верифициращата снимка съм късо подстригана. Съм силно инспирирана и леко възбудена от стила на Криси Патрашкова. Друго. И леко възбудена. И леко
възбудена... Не, това не го пише, дай да ни върнат профил. Точно като нея на кафе. Кафе. Всяка сутрин. От 9 часа. От 9 часа канала в канала на... The Boxing... Да, The Boxing Antilope. Сигурно го знаете, той е гей като админите. Добави скриншот. Направи е така. Можеш да минеш за... Това среден пръст ли е? Бак си дългия среден пръст е изгледнал. Я да видя. Ти що имаш толкова дълъг среден пръст? Хора, скриншотнете това и го качете на стори и ни тъгнете. Вижте колко дълъг среден пръст има. И напишете, че му е 15 санта. Ще ти се. Благодарим за отделеното време. Получихме писмото ти при първо възможност да се свързвам с теб. И сега си представям човека, който разглежда профилите изведнъж една снимка на. Еми, какво да правим сега? Ние сме блокирани. Еми, няма какво. Да влеземе ли в нещо друго? Ми да правим, ай. Аз изтеглих и Badoo. Тука си ти. Естия, ние буквално... Той е имал уши като твоите. Ма ние буквално сме от 30 секунди в приложението и цъкаме два пъти надясно и веднага имаме матч. Ма защото там има... It's a match! Сигурно там има такива като тебе, дето просто е така скроват на всички. Абе, на мен ли ми се струва или всичките мъже в това приложение са некви малко... Ето, пикаеше. Видя ли го? Не. Дед беше с гръб. Някакъв беше застанал с гръб и пикаеше. Това беше мрах. Иван лайки. Обаче грам не ти пука как изглеждат мъжете, които лайкваш. Е, брат, та, смисъл. Ама каква жена си? Ама какво ми пука? Ма трябва да си влезеш в ролята. А, добре. Чекай сега, Станислав. А, първо, добре. Е, той ако не ти е писал първи, значи си жалка картинка. Я и го знава, а? Какво живеш? Обаче, вижте го как се кефи, че го харесва. И някакъв като види колко хора са му писали, някакъв грейба целия и... Ме кефи си се, бе, как? Еми, пиши им, де. Иван. Откъде е той? На 30. Я му напиши, че трябва да си мъртва, за да те видят в провинцията. Това изгледаше като на 15 години. Е, така... Току-що лайкнахме между 15 и 50 годишни. Охо-хо-хо! Точнаха. Е, точно с най-грозния имаш матч. It's a match! It's a match! Е, добре. Някакво момче по боксерки на водопади. It's a match! It's a match! Това е сериен убиец. Нищо не е пък. Не, защото не е от твоя телефон. It's a match! Той има много смешни очила. Е, ма Версаче. Версаче, бате, Версаче. Унур ми пише. Хей, how are you, Иоанна? Български не знаеш ли, бе? Резак. Ма това е много скучен отговор. Аз искам да видя дали да напишем нещо нормално, да видим дали се връща, дали се води смислен чат. Да не е като другото приложение. Да, то другото приложение минаха 10 минути преди да разберем, че това, дето ние им пишеме, изобщо не стига до тях. Здрасти, Иони. Така ли се казва, то е модерирано? Чак, ето син. Ето бе, табе да. Бържа си филиите. Е, той не ти е синал. А, добре, ето, отговаря. Браво. Айде, дай така. Някой дет не се казва модерирано. Еми, айде да започваме, знаеш. Вишо Нур, да, видеото започва сега! Писал съм, трябва да ме видиш мъртва, трябва да съм мъртва, за да ме видиш провинция, той пише кофти, що така. Защото не съм долна селянка, Иване. Защо не му написа тихо беселтак? Здравей, как си? Берхи. Па, добре. Как ти е цялото име, негодник? Оп, Мир. What's up, Ивана? Хуя ми! Не, май хуй! Това е май, май е с лай. Не, искам да е май не хуен. Май не хуен! Не мисля, че ще разбере. Това е на немски, значи той ни пише на английски, ние отговаряме на немски. Берхан Турчин съм проблем ли е? Може ли аз? Заповядай. Приятна вечер. Сами стана жал, бе! Може ли да се стигна до нещо? Ебавам се, не ми пука. Дали си турчин? Резако. Даже няма лошо да си турчин. Стига да можеш да правиш баклава. Как минава вечерта ти, турчин? Не, наистина няма проблем някой да е турчин. Ние имаме приятели турци. Аз не знам защо трябва да има проблем някой да е турчин и някой да има против турци. Ама даже съм живял в Разград, където нали там има и... Умри, Резако, блок. Та, за мен е без значение кой какъв. Привет. Здрасти, брат.
Владимир, я да видим. Владо е някакъв футболист, май. Не, това е баскетболист по-скоро. Това? Еми да. А защо изглежда 1,40? Привет, как дела? А то е... Изглеждаш 1,40. Толкова ли си? Ми никак цял ден на легло, твоята... Е, ти си... Абе, дали не... Турчин, а не грък. Що не стана да свършиш нещо? Помаг такъв. Ето, Стефчо. Здравей, приятно ми е. За какво ти е приятно, че си пишеш с фейсап на мъж? Мъж ли? И сега да продължи чата. О, още по-добре. Привет, здрасти, брат, какво става? Ами... На млад човек, какво да му става? На млад човек, какво да му става? На млад човек, какво да му става? Методи. А, чакай, че турчина ни писа. Методи. Методи. Какво правиш в тези сайтове, а? Той сега ще го изтрие. Как като не мога, не съм добре. Защо? Какво ти е? Да, все пак да видиме, да. Нали? Сега ще е нещо много гадно. Възстановява се от обрязване. Изглеждаш 1,40, толкова ли си? За растеш ли говориш? Не. За патката ти. За телесната ти температура. Кой друг? Нещо като им пишеме и те после не ни отговарят. Ето, за какво ти е приятно, че спишеш с фейсап над мъсти? Доста даже, братле. И какво да му пишеме са? Той ни пранква. Значи, да видим докъде ще стигне. На млад човек, какво да му става? Хе-хе, пусни някоя снимка да те видя, Йоанче. Има гласови съобщения! Да, бе, пусни някоя снимка да те видя, Йоанче. А да те пусна от шестия таш, не искаш ли? А да те пусна от шестия таш, не искаш ли? Не, извинявай! Тихо! Трудна работа. Не, извинявай! Болен съм, грипче, нямам сили, нямам настроение, ти за какво си тук? За малко плотски страсти и турци. За малко плотски страсти и турци. Я стой. Горна стара планина, до ней Дунава синей. Но наистина нямаме проблем с турците. Но гърци мразиме. Какво правиш? Ох, извинявай, аз в момента, понеже ми е чиниите, имаш ли проблем да си пращаме гласови или? Защо не ми каза да просто ни... Все едно е вода. Ох, извинявай, аз в момента, понеже ми е чиниите, имаш ли проблем да си пращаме гласови или? Това ме връща в 2021. Почивам си, а ти? Не си ли млад да почиваш? Красимир, здравей, как си? Приятелю! Чил ли си? Ма той като разбра, че сме мъж и спря да ни пише. Нещастник. Тапанар. Георги пише, ей. Ей. Аз съм Дорис. Ей. Извинявай, малко съм прегракнала. Как си пандиш, панче мое? Но то с гласови е по-забавно. Да. Е, това се едно правиме бузици по телефона. Самуил, здрасти. Какво правиш петък вечер? Те сера. Ох, чувствам се, седнахме на 14 години. Едната ръка ми е заета да си бърша газа, нали? Нямаш нищо против да пращам гласови. Няколко пъти вече съм си омацвал телефона. Някой от нашите писали ни. Ехе, навсякъде се мачваме. А той от предишното приложение явно. Готова си да ми бъдеш жена. Сега ли ще ме вземеш или по-късно? А що не се пускаме на видеочат? Идах ще вярвам някой да го изненадаме на видеочат. Не като всички останали, аз имам 36,6. От кой град си? От кош град си? Що не дигна? Дигай бе, парцал! Добре, нямаме ли някой, дето... А, какво предлагаш? Къпо пешо, не си ли млад да почиеш? Какво предлагаш? Да разгорещим страстите малко. Да поработиш малко. Келеш. Келеш. За съжаление, този формат съобщение не се поддържа. Това ми изписва. Не знам какво пращаш. Напиши му сменията Nokia, приятел. Гласово как се шлякам. Лежи си ти. Напиши в Дубай съм. Ама с О. Добави съм. Спасибо, не чугня понято.
Дигай бе парцал! Казах те бя да си вдигаш телефона и гъс. Парцала и. Ето, гледай, лежа си ти, в Дубай съм, само го миришеш. Да му звъннем ли? Да. Ми тото е в грешното приложение, май. Не, бе, стига, бе. Защо не вдигаш бежина? Методии. Говори английски, какво да правя с тази информация? Сподели нещо повече, моля. Заповядай. Започваме чат. Ти можеш да го довърши. Еми, иска да му споделя нещо. И само ако мога да вметна, че радиото щеше да е много по-благозвучно, се казваше Методи вместо Мелоди. Ама знаеш как да ги сваляш? Определено си те бива в това. Той да не е оная Дими. Приятно ми е да се запознае. И аз пиша огъс. Nice to meet you. Оп, грешен чат. Исках да го напиша на мама. Оп, грешен чат, само момци в това приложение. Здравей. Това е най-оригиналното съобщение, което съм получавал днес. Браво, Жоро, браво, оригинално е като името ти. Никой няма такова. Никой не би му хрумнало дори. А, да, може и това. Кепас. Чудесно, но просто много задълбочено. Много по-добро от моето предложение. Или такива дети искат да си начешат крастата. То и аз искам да я начешам. И аз искам да ти я начеш. Възбуждат ме очилата ти, мръсници с перничански акцент. Очила ти. Радиото, лад, чакай, не трябва ли ти почива сега гласът? Да. Много съм зле и постоянно вада някакви такива гнойни харачки. Човек, ако продължи да ти пише, значи виж, наистина има симпатии към тебе. И няма, че съм толкова директна, просто. Мисля, че хората трябва да се уважаваме и обичаме. Е, господи, оставете този телефон, бе! Аз казах ли ви, че трябва да ви почиват сливиците! Е, са толкова много додуци! Сега чак дойдохте да ви ги вадат! Не се престояш да му виша с извадени сливици, което го бият. Е, това е добра актьорска игра, бич. Я чай да бим. Ето това е скандално, бе, човек. Гледай. Слушай. По-добре са реакциите, нали? Слушай. Еркан. Джон Кизел. Как ти викат на Галено? Галена. По принцип не съм чул момичета да имат такъв проблем. Какъв е перничански акцент? Скакалец! Мило мишленце! Пиле със зела! Напиши му, а без да искам. Да, това ще я напиша. Не харесвам калъфи. Е, много си по-груб. Кой това магаре тук? Но пък магарето е симпатично. Е, много си груба. Илия, привет, как си? Илия, намажи ми една филия. Доста по-чил от онзи, на който му каза да умре. А, ужас, леле, какво ще правя сега? Леле, намери си друга работа, да не ти намери и да не ти се случи случката пак. Я му дай, я... Не, стига, бе. Не, дай, искам да му кажа да не се дърви на мъже в приложение за жени. Ами това беше днешното видео. Ако искате още такива видеа, казвайте ни, може да се направим и аз да съм жена. Еми, благодаря, че останахте до края на това видео. Да. Може да скриншотвате, да качете по сторите, да ни тагвате и така нататък. Да. Може да си купите тиктоклоги, както останалите книги на мъци. Целият мърч до края на месеца е намален с 10% за коледни подаръци. Можете да се възползвате, да си вземете, както и игри. Всичко е на екраните пред вас. Можете да откриете там, може да се абонирате и за канала на Йони, който гони 100K, което е невероятен успех предвид, че има канал от месец и половина. Да, наистина. Така че много съм ви благодарен да сме с бързо развиващите канал. Да, точно така. И моето видео и... Абе, хора, спря да снимам, ама аре, бате!